Здравейте, приятели, аз съм SpinBG и това е Big Farm и нещо съм направил и значи 100 пъти казах не може да напише статия за мен, ама тя пак го пише. Ма не знам какво това днес Тереза преминува приемането в игра може ли само... няма да го такова. Това не мога да го разбера. Така. Това ми е готово 3 часа. Цели 3 часа. И имам писмо. От кой? От сръповете и одобрена. Поздравения! Заявката ви да се присъедините към съвместната игра сръповете беше одобрена. Изтрия, сега ще го изтрия нарочно. И са къде да играем? Какво това нещо? И още не мога да си разширя фермата в ниво 8. За жалост това го направихме. Че кой не го иска. Така. После нахранете кучето ми добре. Ще нахрана. Ето са яде. Май. Дай ми пояде. И сега го нахраних. Сега трябва да се разхожда. Това е... Да видим какъв той е артикул. Не това. Другото какво е? Отворете менюто за състоянието на куха. Майко, това меню го знаех. Ниво 3. Добре. Това ще го махна, защото наразно. Кой няма да го иска, бе, моето момиче, бе. Това ще го махна. Това хич няма да го правя, според мен. Къде е другата задача? Това е 15 царвица. Ай, станало е. Това е готово. О, мината ми се е отключила. Така, сега имам нова задача от стар човек. Имате 3 къщи във фермата си, но нямам 3 къщи, бе, моето момиче. Ето грух. Той е грух. Дядото грух или някаква. Кажи нещо полезно и построи свинари. Ами ще го построя как? Макар че нямам жълто място. Ама е жълто. Нямам и пари за него. Да, бе. Не знам какво е това. Мисии. Ето. Мога да си го разширя. Това няма да го правя. Разрушаване, както винаги. И така, SpinBG, аз съм на... Не знам на какво място. И някакъв съм я отключил тук. Ма какво това, бе? Штракнете, за повече подробности. Ми няма да штракна. Нарочно. Давай яд. Ще го забързам, макар че съм ужасно. Така, ще си преместа
къщата, ама трябва още една къща. Мам... Хумус. Отново 100 хумус. Хумус. Къде беше постой къща? Ето тук са къщите. Така, имам нова задача. Това го знам за златната треска. Трябва, не знам си колко, ама толкова много време за да се поне. 49 часа! Това е повече от едно денонощие, приятели. Това е 2 денонощия. Много е. Ама ужасно много. Как може? Толкова много време. Такова е златото. Нагло. Златото е нагло. Нагло вещество. Нагла руда. Това е. Ама искам да го преместа, бе, мои хора. Ще преместа този къща. Ма къде? Айде е тук. Така, приятели, още малко и ще свършвам клипа. Така, имам някаква тука. Какво мислим? Версия V3.3.93 S26 S26 по 7 по 16 EX ли 17555. Няма да изпращам нищо. Ма някой път. Олеле! Майко! Това не съм го пополивал. Още 7 часа и трябва да го полея. И ми, приятели, мислят това да е клипа. Ами в тази игра няма нищо, което да се прави, освен някакви задачи. И аз бях SpinBG и играхме Big Farm.